днес тук на улицата са престъпно ниските доходи, с които сме принудени да покриваме основните си жизнени необходимости, а истинската дума за това е рекет. Сред исканията са промяна в изборния кодекс, свикване на Великонародно събрание и налагане на мораториум върху делата на банките. Моите искания са да не е бъдещо терминал 2, а да останем в тази държава и да развием нещата както трябва. Тук не говорим да вземем на дядо Иван нивата и да я сложим в ТКЗС-то, а говорим за това България наистина да си върне едни стратегически обекти.